гайс, помните ли ме? Аз съм от инфото. Имам инфо 2. И така, важната новина днес е, че мистериозният тип напусна. Каза, че съм твърде тъп. Да, бе. Ако ме мислите за тъп, напишете коментар. Ако не ме мислите, пуснете лайк. Моля. Така, както и да е. Тук съм да ви кажа, че мистериозният напусна и той ще бъде заместен от Радо. Така че вече няма да пиша специален гост Радо, защото мистериозният напусна и той ще играе. А мистериозният е мистериозен. Не очаквате да ви го кажа, нали? Както и да е. Адиос, muchachos. Oh, yeah.